този разговор. Сега рязко сменяме темата. Отиваме на морето, където само за последните два дни се отдавиха трима души. Какви рискове крие морето през август? За това ще говорим в следващите минути с Станимир Коларов, старши спасител от Бургас. Здравейте! Здравейте! Защо се стигна до тези фатални инциденти на морето? Само за това два дни, три жертви. Мъртво вълнение ли има в момента? Изобщо какво се случва? За какво трябва да внимават плажуващите? Точно в момента няма мъртво вълнение, но като цяло инцидентите по нашето Черноморие са по три причини се случват. Като първата най-основна причина е незнанието на правилата, неспазването на правилата и това, че хората, които идват на плажа, първо трябва да се информират какво може, как се прави, какво е опасно. Другите причини, които нали, има също трагични инциденти, са когато изпаднат в опасна ситуация, да не знаят как да се помогнат на себе си или ако видят някой, че изпада в опасна ситуация, да не знаят как да помогнат на околните. Когато имаме такива случаи, нали, в които хора попаднат в ситуация и тръгнат да помагат, а не знаят как да подходят, как те сами да си запазят собствената сигурност, повечето пъти даже имаме и повече от един отдавна. Добре, дайте няколко... Това са като цяло трите основни причини. Да, дайте няколко препоръки на нашите зрители. Какво трябва да спазват, за какво трябва да внимават, когато плажуват. Така, знам, от години говорим за това, че морето става изключително опасно през август, именно заради това мъртво вълнение. Казахте, че в момента няма, но все пак... Да, на Бургаския плаж в момента е спокойно. Препоръките, които мога да дам, е да се спазват всички препоръки на спасителите. Много често се сблъскваме с това нещо, нали, ама защо знамето е жълто, защо знамето е червено. Аз да вляза само до Глезените, а когато е червен флага, влизането в морето е забранено. Не е, нали, казано, че може да се влезе до коляно, до това, защото на един му е до коляно, на друг му е до кръста, трети човек може да го покрие дъното, не е равномерно, има дупки, има участъци, които от самата ивица са по-опасни от останалите и хората, когато гледат морето отвънка, те не знаят какво е всъщност дъното и какво се случва отдолу. Да, казвате да се слушват в професионалистите и да спазват инструкциите на спасителите и може би да добавим да не се къпят на неохраняеми плажове. Нещо изключително важно, което продължава да се случва. Да. Точно така. Неохраняемите плажове там, където нали, водната команда, спасителската команда няма как да дойде да ви помогне. Вие вече спадате в ситуация, където ако не знаете как сами да излезете от опасната ситуация, повечето пъти следва трагичен инцидент. Добре, благодаря ви за този разговор. Желая ви спокоен ден на плажа днес, без инциденти. Призива към нашите зрители е да спазват правилата в името на собствената си безопасност.